Здравейте, любими хора а, на канал 4 в последния епизод от сезон 2 на рубриката Екокаст. Аз съм Ани, а с мен е Жоро от Актикаст, който ще бъде и гост, и водещ на днескашния епизод. Здравейте! Общо взето, предлагам да започнем с а, кратко представяне на самия теб, Актикаст, и отношението си към екотемите, като обметваме на скоба, че си правим равносметка с този епизод и се надяваме да, да ви е полезно и всъщност да се върнете назад да слушате на база на това, което ще си а, поговорим днес. Благодаря Яни, Здравейте отново на всички, които ни слушат или гледат или двете. Аз съм Жоро, надявам се вече знаете кой съм, тъй като се подвизавам в разни епизоди през целия сезон. Основно в Актикаст, заедно с Ники двамата водим Актикаст. За момента е отделно, но един тизър да пусна, че ще се съберем на едно място в студиото. Може би това е за втори път този сезон. Очаквайте го, stay tuned. И в общи линии, аз също и в критика се подвизавам. А, може би ходя навсякъде, ще никъде не ме искат, но Ани, а, благодаря ти за поканата първо. Ме покани, предполагам има две теми, а, две причини. Извинявам се, първата е за да, така, да покажа колко много не знам за екологичните теми и да може за финалния епизод еко каза да изпъкне и в частности. Така че, благодаря ти. И абсолютно да го представим в лоша светлина. Това е Ани е страхотен човек. Относно екологичните теми, ти ми каза, че ще ми горе-долу ще говорим в тази насока, може би ще ми подадеш някакъв такъв въпрос, нямаме, може би хой хората знаят, нямаме предварително, не сме си наговаряли, нали, какво ще си отговаряме и така нататък, mm -hmm. но чудех се какво да кажа за екологични теми, защото ако трябва да съм напълно честен, Имам познати, които, както се шегувахме, нали, занимават се с компостиране от тях и така нататък. И, някакси, като ме като питаш, какво ми е отношението по екологичните теми, и аз за момент така замръзвам в пространството и нали, в пространството времевия континуум и съм, окей, okay. какво ми е отношението към екологичните теми? Mm. Не бих могъл да кажа, говоря абсолютно честно, че съм човек, който от сутрин до вечер мисли за това, как да опазим планетата и природата, мисля, че много малко хора са така. А, надявам се да има достатъчно а, такива хора, защото според мен, те движат, ако наречем едно движение, може би, не знам да не е постояща дума, те движат цялата тази кауза напред. Моето отношение към логичните теми е: опитвам се: поне тези, които са от голямо обществено значение, да се информирам за тях и с каквото мога да допринеса. Но. Има един цитат на Толкин, а, не знам, да не има хора, които са чели Толкин и ни слушат, но то е нещо а, от сорта на всекидневните дела на малките хора, на бърска, че малко странно, на, на, на малките хора държат а, злото надалеч. И моето отношение към екологичните теми е, може би, също като отношението ми към това какво правя, например, да спасим дивата природа в България или да съберем достатъчно пари за, ли, за линейки за деца, за бебета и така нататък. Например, всеки път, когато се озова с пластмасова бутилка някъде в ръка или в къщи, което гледам да е колкото се може по-малко, дори в момента си нося а, купена бутилка, която е, тя е от някаква пластмаса направена, но не е за еднократна потреба. Но, например, в нас имам едно, между другото, от... А, си гледал ли си Хари Потър? Mm -hmm. От Далики Uh, mm -hmm, да, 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 страноприемницата, имам едно такова, uh, не съм сигурен какъв материал, керамика, което ми се намаста кухнята и всеки път там си пускам капачки, пластмасови, събирам ги, като станат примерно една-две шепи, отивам някъде и ги пускам в съответните пунктове или места. Да, да. Uh, днес сутринта се събудих с бюлетина на WWF, Uh, между другото, честит празник. Uh, може би всички хора трябва да го празнуват. Днес е Денят на Земята. 22 април записваме абсолютно тематично този последен абсолютно, епизод. Да. И събудих с този uh, бюлетин, прочетох го, буквално това беше първото нещо. Може би не е толкова добре, че първото нещо, което правя, когато не си проверя телефона, но да речем, <laughs> че случая е било позитивно. И го прочетох и всъщност uh, включвам се в, в, техни, в техни каузи, подкрепям когато каквото мога, но в ли отношението ми към педагогични теми, ако трябва да обобщя, е изключително важни са. Смятам, че няма как всички хора на земята да допринасят за дадена кауза, включително и тази, защото поне емпирично а, съм стигнал до заключението, че на хората често не им пука за неща, за които би следвало да им пука. Било то Земята, квартал, обществото, в което живее така нататък, но смятам, че малките неща, които прави всеки човек, са начин по който може да демонстрираш уважение към дори към планетата, но и към всички тези теми, които в крайна сметка засягат живота на мен, теб и на хората след нас. Mm -hmm. Да, абсолютно. Добре, супер, ще направя една прелюдия тогава към, към важността на темата по-скоро плавен преход спрямо това, което каза. Съгласна съм, че малките действия са всъщност това, което е важно за цялостния принос за дадена кауза, независимо дали е социална екологична. Тя екологичната кауза, има и социален аспект в себе си. Хората, според мен, им пука за, за нещата, които са им близки на тях, които са им на сърце, които са важни за тях, които в детството им са били посяти в тях като ценност, тя, ако ще е малко философска стана, но, ам, примерно, хората, които живеят в области, които са близо до, до планината или природата, може би, те имат някакво по-изразено по отношение от градските хора, да кажем. Но как се стига до това, изобщо да се повдигне темата, ми стана интересно на мен. Чак сега прочитам всъщност за устойчивото развитие и всъщност неговия, неговата история, кога се е появил като термин. Оказва се, че още миналия век в един акт, естествено в Америка, къде и е другаде, се, се е дефинирало за първи път, като. Ам произхожда от проблема с популацията, т.е. населението се увеличава, ресурсите обаче не се увеличават с същата а, същия интензитет и съответно хората трябва да намерят решение, защото експлуатират твърде много ресурсите и планетата няма време да, да а, навакса хора. Това беше един от румените, които прочетох и не е така. Тоест а, проблема е, че сме, проблемът е, че сме твърде много хора. Да, това, това също явно е. Ковид може би помогна в тази посока. Малко черен хумор, няма проблем. Okay, свалят ни от ефир. Um, но да, um, всъщност управлението е, че um, за, за устойчиво развитие е економическо развитие, защото ясно е, че трябва да вървим напред економически, което обаче дава ползи и за настоящите, и за бъдещите поколения, без да наврежда на ресурсите. И на планетата, и на биологичните организми, и всички тия неща. А, и затова е важна темата, за да може да имаме ресурси, да, храна, а, вода. А, растения, които да ни нали, помагат с... Няма да влизам в биология за четвърти клас. Няма нужда. Не защото не помня нищо. <съща> да, Това и аз така. Но факт е, че ам, чисто от гледна точка на, на самосъхранение е важна темата на обществото ни, като цяло и на населението. Uh, та малко майче отговорих. <laughs> на тези Да. Но... Може да изчакаш да го знам? Аз без това а, нямам много роля в този епизод <laughs> и ми отне и една, една пета от, от това, но добре. Да, явно хората ще разберат, че съм прав, защо си ме поканила. А, отново разбира се, кръга на шегата. Важна е темата. Със сигурност аз много ви се радвам на епизодите, които правите за Екокаст, просто защото... Това е, е всъщност едно от местата, един от каналите, а, чрез които си набавяме информация за, за различни инициативи, когато гостите ви са свързани с конкретна инициатива, да речем, която предстои ли се е случила вече и искат да разкажат и вие съответно да я отразите по някакъв начин. Така че със сигурност е важна темата. Относно това, малко там... А, дисреспект на гражданските чеда. Тук трябва да се включа. Mm. Аз съм а, роден и отраснал в София, м в което всъщност е доста близо до планини. Градът, но... накарам просто да се замисля. Не помня конкретно... Естествено, трябва да благодаря на майка ми, че ме е възпитала по начин, по който ме е възпитала. А, мамо, благодаря ти. Но... Не помня да е имал не знам дали е свързано времето, не помня да има в, в къщи нещо от типа на конкретно за, за земята, за зеленото и така нататък. Може би по-скоро някакво. Струва ми се, че ако имаш едно общо добро възпитание и горе-долу да си добър човек, би следвало да ти пука за място, в което живееш. Дали го рушиш, дали си хвърляш а, капачките или не само. И ще дам един пример от днес. А, Бях на опашка на ЕКОНТ, не реклама. даже се ядос, защото бях а, сигурно, не знам, 20 минути чаках. Работеше само един човек в офиса, не знаем защо. И отпред имаше патенция на 20 човека. Мисля, че покрай мене имаше 3-4 души, които пушиха. Една от тях беше майка с, а, с дете в, в количка, държеше си цигарата буквално заради вятъра, пушка отиваше към детето. И някои от тези хора, след като си изпушиха цигарата, освен че а, не исках изобщо да ми тръгва сълцата на, на скандал, нали? Искам, окей, скандалът не е правилният начин, обаче а, просто си фанаха фасовете и нали, ги хвърлят ги е, така. Натам на тротуара, каквото и да е, да не говорим, че пушка прониква в нас. А, и се замислям точно ти, като споменаш такива неща, окей, на тази жена, мъж се тая, човек, колко и, и им пука за дадено нещо, когато не се замисля, че са станали някъде на опашка, остави нали, хората, има деца и така нататък. И технически им вредят. Дори да не ми навреди то пушек за 3 минути, защо трябва да, да го дишам, примерно, и да не се замислиш, че там има други хора и че с твоето поведение и държание реално вредиш. И затова мисля, че това, което правите вие, може би и аз се включа малко в отговор, защото е mm -hmm. важна темата, мисля, че това, което правите вие, е екокастика, цяло всички хора по света, които а, записват такива подкасти или водят такива предавания или организират инициативи, са важни, защото според мен трябва да стигнем до момент, в който тези хора, които ще споменах, трябва да се замислят, че не са сами на тази планета. И това, което правиш, изцяло, Влади, извинявай, ударих микрофона, а, но те самите няма да променят а, от тях няма да зависи това дали ще просъществува или ще умре DWF като организация, като кауза. Обаче ако почна да правя, най-вероятно според мен това е а, този така наречен Mindset Stopper а, когато една, един проблем е твърде голям за един човек самостоятелно да го реши, той се казва не ми показва това, аз от мен нищо не зависи. Хм, да. И мисля, че с това, с което се занимавате в Екокаст и това, което ти е на сърце и на ли, очевидно на теб, а, може да доведе до някаква положителна промяна и да а, увеличи. Не знам дали увеличи най-правената най дума, но някакси да. и популяризиране ми харесва. Да накара хора, които не са инвестирани в тези теми, да се замислят. Защото ти си инвестирана в тази тема, разбираш ли? И хората, подречем, речем, покрай теб също са. И някакси за това са важни тези неща. Mm -hmm. Мисля да се правят. И по някакъв начин да открием дружно или индивидуално, не знам, начин, по който да стигнем до, речем, ще използвам Влади за пример, въпреки той, той си е готин. Но прямо. Не е в таргет групата, да, Но ето Влади, който седи там в момента, нали? Може би играе шах на телефона, не знам, виждал съм го. Да. Да стигнем до, образно казано, до Влади. Нали? а, uh, който да се замисли за това нещо. Mm -hmm. Точно така, колкото повече се говори за една тема, толкова долу повече хора би следвало да достига тя. И всъщност за, за това е важна и е ролята на медиите, а ние записвайки в... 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 подкаст сме вид мед медия. Ние сме форма, под някаква форма. Аз имам въпроси сега. Добре. <laughs> Време е аз да започна. Ето ги тук, написал съм си 112 въпроса. Колко е? Един, колко е? Един и половина. До 12 до вечера сме приключили. Чудесно. Малко. Влади във възторг. Ще спечелиш а, някой шампионат по шах. А, малко равносметка. Ще ти каза, че това е обобщителен епизод, така да го наречем. Да. Аз ще мина при същото с, с Актикаст, но малко равносметка и на мен ми е любопитно да чуя, тъй като Слушал съм ви всички епизоди и сега като почна да се замислям, в главата ми винаги изникват един-два, може би този който си говорихме за ябълката на хладилния раздор, да, да. може би като че ли най-така добре се позиционира сред а, хората, които ни слушат. Но как, как усещаш ти, как мина сезонът някаква информация за това, колко хора сме достигнали. Получили интересно ми, е, всъщност дали си получила обратна връзка от хора, които не са ти давали така до сега, или хора, които са ти давали, но все пак някаква лична обратна връзка към теб. Да, това, това наистина е добър поинт за обратната връзка също. Ами, може би да започна от а, статистиката, понеже тя продава, разбира се. А, 11 епизода сме записали, от които си ги разделих спрямо а, видовете гости, които сме поканени. А, имаме един, в който сме аз и Киви, като водещи на рубриката. Имаме се, а, всъщност шест Епизода с а, а, организации, не по организации, които се занимават с екодвижението, което за мен е супер успех. Поне така го чувствам, защото ми беше изключително приятно да, да разговаряме с а, професионалисти, на, на чието сърце тази кауза също стои а, и същото време те в ежедневието си, т.е. за разлика от таргет групата, която описахме по-рано. Um, те увеждания, си наистина работят в, в тази посока, и действията им са изцяло насочени на там. И да видим тяхната гледна точка: Зелено ли е наистина зеленото движение в България? Um, какво значи гринвошинг? Защо не трябва да сме изключително глъбени в идеята за, за zero waste? Um, много интересни епизоди имаше и според мен, си заслужават особено тези с. Um, Даните, може би, от за Земята, той е един от любимите. Този с веси от WWF също се получи доста добре, защото там по-концептуално разглеждахме не по организациите и с балин от Greenpeace също за. Някой почуква. Ако <laughs> се Greenpeace. чуе на записа, да. <laughs> да. Има... Но да, там си говорихме за за бъдещето на енергията, която също е много важна тема. Uh, два епизода сме записали с екоактивисти, блогъри, подкастери и така uh, хора, т.е. Uh, фокусът е бил върху личността, какво, какво, или, какво тези хора в ежедневието си прокламират в, в, те, в тази си роля и всъщност те са абсолютен пример за Рада Бонева, бидейки една от тях, uh, за човек, който uh, Дава стойност на публиките си и ги инфуенсва наистина. Тоест въздейства им в посока да се замислят критично над това дали пазаруват с а, а, турбичка от вкъщи и дали си взимат прокан, когато а, отиват да си, да си закупят нещо насипно а, от, от битовите а, до Mindset темите засегнахме там. А, и два епизода имаме с еко-бизнеси, така ги вообщиха от зето. Защото все пак а, това цялото, цялото зелено движение роди и една едно попреща за това. Стартапи, които се занимават с това да, по някакъв начин. Този да. social entrepreneurship. Точно. А, мисля, че е доста. Това е доста добър канал, по който да така да навлезе в България по-масово. По да, да. А пък България е благоприятна среда за, за такъв тип компании, очевидно. Да, навсякъде, където няма адекватни неща. Е, е До някъде благоприятна среда да се опиташ да направиш нещо адекватно. Точно. Ам... Та, аз го искам като да е минал успешно. А, и и най-вече аз лично за себе си, колкото и да звучи, просто се срещнах с някакви хора, които аз ги много ме вдъхновиха. А, включително и последния епизод с биоразнообразие а, беше такъв. А, тъй като Петър, човек с когото разговаряхме там, а, беше извървял а, един, от най един от най- дългите маршрути в Америка. След това се беше приориентирал из цяло кариерно към а, организация, която се занимава с защита на природата от а, нали, професия, която е свързана с Uh, комерциализирани, комерциализирани цели. Какво ми става днес? Как ти иде? Да <laughs> Но... <laughs> Последният епизод вълнуваш се: да. спомена, че uh, каза, че било го Според мен, не, а дори да е. Това е добре за хората, които те и, и ви слушат, и, и ни слушат, защото когато гостът ти или uh, темата те вдъхнови, хората могат да го усетят. Иначе, ако, ако не те вдъхновява, Просто си ни някой човек с друг човек, трети човек, който играе шах вече, наистина. и просто плямпаш някакви неща. И за мен това даже, ако наистина всички тези срещи са те вдъхновили, това е супер, защото по този начин предаваш. аз не обичам тази дума инфу, инфуенсър и инфуенсваш, нали? но повляваш благоприятно. Точно така. А, Добра альтернатива. Да, хората, които те слушат или други хора, на които ще им бъде казано от хората, които сте слушали, което потенциално е този рипъл ефект. Да, да. Нещо да допълня всъщност за, ам, на въпроса ти за а, Рича и защо колко хора са ни слушали. А, някои от най-успешните епизоди а, са достигнали до около 6000 човека, което за мен умът ми не може да го побере, точно както... <laughs> точно Това както... е топ! Да, да, да. Служах на интелекция интелект с Лави сторис, когато сме записвали, в, между другото, в миналия сезон епизод и той също така Подели, не мога да повярвам, че 14 000 човека са ни слушали. И аз бях. Хм, нас колко ли са ни слушали? Или поне до колко сме достигнали? Може би по-малко са ни слушали. Но да, това е от гледна точка на статистика. А пък за обратна връзка м ми писаха няколко човека, между другото. Включително така на, на случайен принцип в, в Instagram, които са стигнали до епизодия, да намерили са ни. И. Ам, един от хората даже се занимава много активно с кулинария, т.е. той си е, а, мисля, че е сушеф в а, е един много изискан ресторант в а, Дания и каза, че е много полезно това, което суша и а, неговата гледна точка е, че а, пренохранителните вериги в България не се ангажират чак толкова много с тези теми, докато в другите страни, т.е. поне в Дания, това, което... А, има той като наблюдения, не е така. А, и всъщност темата, другата тема, която обсъдихме с него, беше за фулд дъмпинга, т.е. хвърлянето на храна, която може да достигне до хора, които наистина имат нужда от нея. Ам, Та, явно там има ам, организирани малко по-добре -по практики в тази посока. И а, това беше едната обратна връзка от приятели също или познати също съм получавала а, а, положителна обратна връзка в някои аспекти нали, и, и, и критика какво може да се подобри. Ам... Какво може да се подобри? Що, за мен е важно, ще кажа, защото питам, за мен е важно, очевидно нали, този епизод сме се събрали да си го запишем като един обобщителен така своеобразен край на рубриката за този сезон, но... Сигурен съм, че сте получили достатъчно а, позитивна обратна връзка, но а, за да не изглежда се, но само се възхваляваме. Да, не е на... важно да не Кажи нещо, не е нужно да е всичко, разбира се. Нещо, което най-много ти е останало в съзнанието, което и ти самата смяташ, че може да се направи по-добре. От една страна. Смятам, че като продължителност епизодите е можело да, можехме да ги направим по стегнати и по-to the point. Тоест .е. да управляваме разговора по начин, по който ам, да, да се стремим да излечем максимално полезното от, а, от госта, а не, а не да се отнасяме за твърде дълго, поне а не в други странични теми. А, и вкарвайки а, въпроси, които нас ни вълнуват като водещи, понякога излизаме от релсите на, което не е лошо, а, просто когато се продължи за твърде дълго време, наслушателно вероятно става или скучно, или м се изгубва общо взето да. в, в самия разговор това е, което си, което си, мисля, че може да се подобри. От друга страна, ам, генерално за канал 4, си мисля, че колаборацията точно между, между хората в рубриките ни, вътре в самите рубрики и между рубриките може да е някакси по, стегната за което... Или да съществува. Да, да съществува. Нека да си признаем. Но не, е, не, е винаги е лесно да организираш. А... Тоест, е лесно да организираш хора с обща цел. А... но когато а... стигне до, до, действие е важна мотивацията. Даже съм си подготвила един цитат от а... един от епизодите на една мацка, точно а... от Спаси Странджа в, а... в, посока мотивация. А... Също мога да го прочитат така или е не, че сме да. Важно е като цитираме. Аз като човек дипломирал си журналистка, важно е да цитираш не максимално и даже едно към едно. Да, да няма преразкази. Буквално съм си го скриптнала за подготовката супер, на, супер. на епизода. Um, ставаше дума за спаси Странджа. Тяхната мисия е да намалят uh, застрояването в uh, um, странджа. странджа. да, и Черноморието, като цяло Южното <laughs> Черноморие. <Da>. да. Um, <laughs> Фантаймс! Въпросът ми към тях беше какъв е опита с институциите в България, предвид, че се изисква разрешителни, да кажем, за някои от акциите, които са провеждали, или пък им е трябвало информация от дадени институции. И тя какво сподели? Като цяло имаме позитивен опит по отношение на стратегическата комуникация с институции. В последно време има повече възможности да бъдем изслушвани като млади хора. Това го подчертавам, защото пак подкаста ни е за такива от нас. Млади хора, които се интересуват дадена тема. Не претендираме, че имаме експертиза по темата, а по-скоро сме с това вътрешно чувство на мотивация. И мисля, че точно това ни драйва и всеки един от нас в Канал 4. Тук малко в скоби, нали, а, анализираме цитата и защо го споменавам. Но колаборацията ни куцаше. Не знам защо. Не знам защо. Може би и че ще споделиш мнение, не само да довърша цитата. си е, искаме да го решим този проблем, в случая с е, застряването на, на Странджа. А, ние сме граждани, като всички, и имаме право а, да имаме отношение към а, тази територия, дори да не живеем на нея постоянно. Трябва с повече упоритост и заявена позиция да се подхожда. Когато а, те, в скоби, бележка на, на автора, институциите виждат, че говориш много и за теб това е важно, това отваря много врати. Или да. затваря такива? в България, може би не само в България, но ние си живеем в България, затова не ги казваме в България еди какво си. Ми аз мога да чета, но не знам в Португалия как е да речем. А, нали мога само да не живея там, това имам преди, че mm -hmm. е различно да четеш някакви неща и да живееш, да живееш на място, защото а, го има и това негативното, когато говориш много в момент ставаш неудобен. Но е важно да има такива хора, които говорят много, но... А, като казваш и цитата и ти като го казваш, аз като казвам говоря, нямам преди да си плямпат нещо просто е така, нали, заради говоренето, а наистина да има смисъл в съдържанието, което изказват. Относно колаборацията, честно ти кажа, причината, че не е колаборация е просто защото... М заради нас си, ние не сме го направили, тук няма някой наш слушател да дойде и всъщност би било готино, ако някой нали, наш слушател каже, що не направите някаква колаборация или ето идея, за това бих искал да чуя или бих искала да чуя, може да се получи готино, но разбира се на първо място да дойде от нас, ние сме хората, които създаваме някакво съдържание, опитваме се да обогатим живота на няколко нашите собствени също. В общи линии това, което мен ме ам, бута напред за всеки един епизод е, ако на един човек днеска с нещо му обогатим живота, за мен това е достатъчна награда. А, не ми трябва нищо друго. Ако разбира се са повече хората, 100 000, 10 хиляди, милиони и така нататък, защо не, някакъв етап, още по-добре. Но наистина смятам, че направено с мисъл, може се получат доста добри колаборации, защото ние за това сме някакъв етап, някои хора, които са ръководили, ръковод, са още ръководят или са ръководили проекта, са ни избрали за отделни рубрики, защото ние имаме различни качества, които въпросните хора са сметнали за подходящи че ще паснат в съответната рубрика. Mm -hmm. Една от тези четири. Да, и когато така. се съберем на едно място, според мен могат да се получат както а, доста а, положителни ситуации и страхотни разговори, така и да има някакво триене, което според мен, не се познава достатъчно бе, разбира се, не говоря за махленски спор, но триене, което да, да създаде някаква промяна е нас самите. Защото ще ни изкара от нашите си коловози и това може да допринесе за положителна промяна и в нас самите. А всяка промяна, каквато и да е формата и полето, според мен трябва да започнем първо от теб вътре, за да може да промениш нещо навън. Защото ако аз не вярвам в това, което искам да направя. Или пак ще спомена капачките, може би, защото като че ли, това е нещо, което най-много правя аз. Не знам колко е много, е малко, помага или не помага, нямам идея, може би някъде някога, някой ще, ще отсъди. А, но ако аз не вярвам в това, няма да мога да убедя теб или него, или първият човек, който ще се срещна сега на улицата, да го направи. И се надявам в следващия сезон на, на канал 4 да имам повече такава колаборация. Без значение, кои са основните водещи на рубрика, а, приждащи. Почти ли аз сега ще съм записал в 3 от 4. Само в Култик аз не съм записал, но там вече. Да, ми може би не искам Тоест, да се излагам. Е диален, да, е пример за колаборация <laughs> на практика. Да. А, а, имам следващ въпрос към теб. Освен ако не искаш да добавиш нещо. Не, мисля, че изчерпахме. Добре. А, кажи ми, Имахте ли някакви, когато започвахте сезона, конкретно за Екокаст, за mm -hmm. имахте ли някакви цели, които седнахте тогава с Киви и си казахте това и това искаме да постигнем? Или нямахте изобщо и в хода на, на сезона се появиха някакви неща и съответно, ако от такива, успяхте ли да постигнете? Или случи ли се нещо, което не очаквахте и накаплино ти се обърне и си каза бре, ей, това успяхме да го направим? Хм... Hmm. Um... Имахме цели а, и, и то по-скоро генерално. Две, две цели, хайде да така ще ги формулирам. Едната беше да, да повлияем на гласта на хората а, към екологичните теми в положителна посока. И под това имам предвид. А... Да се замислят в ежедневието си какво правят, да се замислят кои организации може да подкрепят или да последват. Това е по-, как да кажа, формалната цел. Uh -huh. истинската, истинската ни мотивация и по-приземената, може би, се формулира точно в епизода, в който записахме двете с нея, тъй като тогава си говорихме, че искаме да покажем на хората, че не е задължително да си uh, zero waster, за да се чувстваш сякаш да принасяш за uh, развитието на uh, устойчивост по някакъв начин или пък за uh, нали, природата, ненадто облагородяване, природата. Uh, така че искахме да, да им обърнем внимание чрез гостите си, чрез uh, инициативите им, чрез Техните личности, като, като нормални човешки същества, че а, на практика не е нужно да си експерт на темата, не е нужно да, да се целиш в перфектния Zero Waste, да бъдеш. А, защото а, според нас двете, мисля, че и тя би защитила тази позиция, всъщност не мога да гарантирам. Толкова много се говори за, за зелени теми напоследък, че хората а, малко бек. Big fire, това, да, да, малко се, малко им дойде в повече, може би, и това. Удря, удря на гласта, удря майнсета ти за, за това, какви неща трябва да правиш. А когато си се чувстваш задължен, да кажем да събираш капачки и да, е, да събирането на капачки, да кажем, че е един пример за наистина нещо много малко, което можеш да направиш. И Е супер лесно. Да, е много лесно. А, но да кажем, да компостира, да събират разделно. Истината е, че ето признавам си в последния епизод, аз не събирам разделно хора. Колко си да е разочароващата ми звучи, по други начини... <laughs> <Гаси, гаси, гаси. laughs> да, изобщо не знам какво правя тук, край. <laughs> um, по други начини се опитвам да допринеса за природата. Даже имам идея, между другото, ето заявявам го. Uh, <laughs> <laughs> да организирам едно... Uh, да репликирам, естествено, от чужбина. Uh, едно... Uh, бягане с събиране от отпадъци. казва се плоджинг. Тоест, uh, uh, да, плоджинг, мисля, че беше като джогинг с uh, събиране на пластмасови отпадъци. В смисъл едновременно. Да. Найс. Та, примерно, ето това е нещо, което искаш да го организирам. Да, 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 аз ти помогна, ето, завявам го в ефир. <laughs> Не е в ефир. <laughs> Катрин, ще да го организираш. Аз съм се занимавал с организиране на спортни мероприятия. Имам. Дети на 20, нещо такова с гърба си. А, не съм професионалист, разбира се. Mm -hmm. Но ако тръгнеш да организираш нещо такова, бих се да ти помогна. Влади също ще ти помогне, ще си отстраниш и играеш шах. Обащам. Записано е времено. Да. да, това в гардероба, в козметиката ми много различни аспекти от живота ми се опитвам да, да допринасям, но връщайки се на целите, да, това ни беше целта, малко да приземим зелената тема чрез гостите, чрез инициативите им и всичко останало. Ако трябва да кажеш с да или не, смяташ ли, че ги постигнахте? Без, без, да, без да се обясняваш, да казваш да, но ели какво си, да или не. Честно за пред себе си и за, пред киви. Uh, и пред мен и хората, които ни слушат ни гледат. И родителите ти, и баба ти, и дядо ти. <съпълзвава> не лъжи. Чакай сега. Или така ли беше. Заявявам, че по-скоро да. Да. Добре, пак, аз питам въпрос. Сега сме а, в политическо интервю, аз питам където въпрос, заявявам, че по-скоро да. А, те са, <същи> са, <те> са <същи> готини цели, да. Са, Смисъл, са, готени цели са трудно, според мен, бихте могли да ги измерите. Аз съм малко обременен от а, разни работи, които съм работил, свързани с а, така ниче да или нали, Objective and Key Results, <същи> и всичко трябва да между и така нататък. А, тези цели, които ви имате по-скоро. В дългосрочен план биха могли да се измерят, но смятам, че поне ако съдя по себе си сте се справили, защото аз преди канал 4 не бях слушал нито един а, подкаст епизод, свързан с по някаква форма екологична тема. Нито ме е вълнувал, нито съм се занимавал да слушам ли. Дори не съм гугълвал такова нещо, разбираш ли? Просто никога в живота ми някъде някой неврон в мозъка не е изпращал сигнал. Журо, брат, трябва да гугълнеш екологичен подкаст. Така че от тази гледна точка смятам, Може че би, се справили. Да, защото да. сте достигнали... Да, аз съм замесен в канал 4. Но сте достигнали се, до Той е, то е аз съм малко по-пристрастен, да. така но ще че... Знавам, да. Но идеята е, че а, достигнете до човек, който... Не се върна от такива теми. А, освен ли тези ежедневните неща, които си правя, но м наистина. А, искам и да ви поздравя за усилията, които сте вложили, защото усилия, че е усилия. И това е най-важното, според мен. А, и тук ще питам нещо, което много мря се някой да ме пита. То е въпрос, който произхожда от това, коя ти е любимата песен, кой ти е любимия филм. Лексикончета лексик... от лексико... Да, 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 да. Аз си бях намерил моя някъде и гледах какви неща попълвали, но бях точно такива. Та, не мога да пропусна шанса нали, да задам такъв въпрос и някой друг да се, да се мъчи да отговори. Mm -hmm. а Кой ти любим епизод? Хм. Ако трябва да избера само, само един, трябва само да, един. да избера. Един. Е, жалко. Ам, добре, ами, може би с... Ам, може би с... Мечтата от Спаси странжа ми беше много, много приятно да си поговоря. И след това и епизода, който слушах ми импониратски много. Ам, Защо? Защото се припознах в тях. Тоест, те са олицетворения на хора, които са горе-долу на нашата възраст. И се захванали с тази кауза Ам, много сериозно, даже наскоро имаше прожекции на С Бетон на море, филма, който а, разказва за ам, точно инициативата Така че, ако все още има, може да, да видите. Мисля, че е в дом на киното и в, дори в Пургас имаше прожекции, ако не се лъжа. Така че. Ам, Предполагам, че, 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 лично Бургас също ми е на сърце като място, което съм прекарала някакво време от енидирството си, така че това странджа като най-приземената планина от всички. Тя е красива, но не се хвали с гъздата <сък quarters> си. <сък> Може би така да го опиша. Ам... И да, да, определено бих избрала него. А, и бяха, бяха изключително искрени и ам... да, супер беше. Но яко. За хората, които само ни слушат и гледат, а, защото вече сигурно са разбрали, че не съм затука, но просто да, да знаете, че съм с зелена шапка днес и с а, а, зелен анорак худи с уичер да подкрепя дневият на земята. Да, и слушалките светха, но едва ли имаме чак толкова HD... Излъчване да се види. А, но да, в на шегата, разбира се. А, нашият рекап, общият епизод, не знам, проточи се май и повече от 20 на 30 минути. Еми, Владиш, какво? това ти е съдбата? Съжалявам. Но аз имам един финален въпрос към теб. Окей. Okay. Какво. Може би тук ти самата, тъй като, за съжаление, Киви не успя да е с нас, но... А, днес. Влади. А, но за това питам конкретно теб, може би защото в крайна сметка ти си тук и обощаваш всичко, което сте направили. А, какво искате, Хайде, или ти самата искаш да оставите на хората? Когато днеска излезем от студиото, всичко приключи и ако, никога повече, да, ако никога повече не се запише епизод на, на EcoCast канал 4, и утре пресъществува канал 4. Какво искаш да оставиш на хората? Ще цитирам Киви, която е няма, и след това ще цитирам и себе си. Еко е обратното на Его, още в епизода, в който си поставихме целите, го тя. Тоест. Нека да опазим природата, за да я има за останалите също. Не да мислим само за себе си и за нашите нужди, и за нашите приоритети, а за това, което ще, ще оставим а, за обществото, а, за следващите поколения. И, ам, и да мислим в малко по ам, скалируем, в скалируемост. Тоест, както за малките действия, за ежедневните действия, които споменахме за един път, така и за голямата картина. А, мисля, че този тип мислене и прескачането а, от едната в другата перспектива биха помогнали на хората повече да допринесат да, да за, за каузата, за природата и за биоразнообразието, реките, водите. А, всичко останало. Планината за мен е най-любима, естествено, но. А... А, uh, да, това е. Ам, uh, скалируемо за вмисленето и еко преди, преди, егото. Това много ми хареса. Като цитат ще, ще го използвам. Ще видя кога uh, ще има възможност да го използвам за първи път, но ще е в идните дни. Uh, смятам, че... Не си смятам, че сте справили. Надявам се, сте достигнали до, до достатъчен брой хора и до все повече да достигате. Ако малко така... Ам... Uh, драматично прозвучава, ако изчезна и така нататък. Надявам се да има, разбира се, следващи и ще видим как ще се като обстоятелствата. Планираме, разбира се, да продължим. М -м, може би ще се озовеш ти като гост след някакво време с човек, който е занимава с а, кауза подобна на тази за Странджа, защо не и е по-голяма. Мисля, че със сигурност е по силите. Сега съм мислих, между другото, Uh, Като са финал нещо, което аз мога да кажа, не е свързано с Екокаст, разбира се, <laughs> на, защо защо <laughs> трябва да е. Uh, все пак не, не записвам епизод за Екокаст. Uh, ти беше човекът, който всъщност uh, ме интервюира, то си беше интервю, когато аз се присъединявах, uh, също кандидатствах за да се присъединя uh, към Канал 4. Ти си тук от първия сезон, нали така? Да, точно. така. Аз се присъединих, uh, то вече мина година и нещо. Но реално за, за втори сезон. И ми се струва малко така метафизично, че а, тази покана се, се осъществи. Не знам, предполагам, че не си си мислила това като причина, но сега с, аз реално започнах, докато те слушах, да размишлявам за а, смисъл на живота и осъзнах, че а, се получава един доста добър а, кръг

смисъл това, което сме си говорили, най-вероятно ти си го представила под достатъчно добра светлина на останалите хора, за да се озова с тук днес този стол, да се познаваме, да правим този епизод. Влади и после занимава 6 часа да едитва някакви глупости. Той отново е възторг, естествено. Да, да, да. Но смятам, че... Има някаква цикличност в... Да, и не знам дали аз не съм... Не бих казал, че съм набожен човек. И не казвам, нали, това и е така нататък, еди, какво си. Не знам дали е било описано някъде случай по този начин. Не има съдба, космическа сила или нещо, но смятам, че такива малки детайли са много готени, когато се обърнеш за момент назад на страни а, и ги осъзнаеш. Та, искам да ти благодаря за нещата, които ми сподели днес, за поканата. Uh, и се надявам да се видим в следващ епизод, не в Екокас, може би в друга рубрика, или вече uh, като гост. Наистина би ми било любопитно, ако ти се хванеш с някаква такава инициатива, докъде би стигнала. Смятам, че ще е много интересно пътуване mm -hmm. да се озвеш от другата страна. И наистина ще радвам да си поговорим някой ден в бъдещето, отново. И аз също благодаря ти. Първо, че ам, се гласи да ни помогнеш с последния епизод и то по изключително естествен начин се случиха нещата, според мен. Ам, и всъщност, а, че се съгласи да участваш в канал 4, според мен твоя е принос в Acticast и генерално за подкаста. Uh, нямаме KPI да ги, да ги, да ги измераме, но uh, може би да. сред хората, които имат най, най голям принос, и смятам, че и Сашо, който ни е мастерменто, няма да ме... Няма, не би ме поправил. Безплатна реклама. Да. <laughs> а, uh, Се радвам, че съм направила добрия избор тогава uh, спрямо рекрутмент. Важното uh, е да си правим комплименти. Да. <laughs> uh, и се надявам също да да продължим с, Да продължи канал 4 да съществува. Независимо дали аз ти или който и да е говори, да са хора, които са мотивирани, да продължаваме да вдъхновяваме нашата публика от а, други съмишленици млади хора. А, и... Да, слушате епизодите, които вече сме записали, може да ни последвате и stay tuned за следващите. И да ги споделяте с други хора. Също така. И мисията ни, която е да мислим критично и да бъдем активни граждани. Точка. Благодаря ти много за този разговор. Канал 4 се реализира от Фондация 42 с подкрепата на Фонд Активни граждани България по финансовия механизъм на европейското економическо пространство.